Здравей, България! Винаги с внимание подхождаме към всеки ваш сигнал. Такъв сигнал изпратиха на Вероника Димитрова ужилени с много пари, направо 10 000 левове, ще видите и шокиращ случай, но не на един човек, а на десетки в Дупница. Там има нещо, което се нарича Дупнишка популярна каса. Нещо, което е играло ролята на банка с лихва по-висока даже от тези, които вземали някои, които са държали парите си в КТБ. Говори се за 14% лихва за депозити, доколкото можем да наречем така парите вложени там. Вероника Димитрова ни разказва подробностите и ни среща с много-много потърпевши. Рони, добро утро. Добро утро. Добро утро от Дупница. Ние сме пред въпросната Дупнишка популярна каса. Тук до мен виждате една много малка част от потърпевшите. Те си направили и списък. На тази жена, например, родителите са загубили 200 000 лева. Там има човек, който е вложил 150 000 лева. Хората са продавали имоти, спестявали са от работа, от пенсии. Първо ви предлагам да видим историята на един човек, който е вложил 50 000 и дори мисли за самоубийство. Това ми е една от най-големите грешки в живота, която ще ме затрие. Просто се подведах и това ще се окаже фатално. Това е своего рода пирамида. Емил е пенсионер, работил цял живот като механик. Един от стотиците вложили всичките си спестявания в Дупнишката популярна каса. Изгорял е с 50 000 лева. Подвел се по високата лихва. Случайно минах оттам и гледам на таблото за годишна лихва 14%. Той е в центъра, огромен отгоре надпис, Дупнишка популярна каса, офиса не е малък. И без много да му мисли, внесъл първите 20 000 от спестяванията си. Подписал договор, но не го прочел. После видял, че популярната каса е регистрирана като кооперация, а той е вписан като нейн член. Взаимоспомагателна. И сега аз съм кооператор. И дето пише, нали, че кооператора еди кой си внася сумата еди каква си за времето за 12 месеца, на която лихвата е 14%. Там има някакви членове за кооперациите, които фактически те са наясно и просто са намерили някаква вратичка. В началото всичко било наред и Емил получавал лихвите си. След това имах едни други пари на едно друго място там. Изтегли ги оттам и дадох, сложих още 20 000. След това продадох един парцел преди 14-та година и внесах още 10 и станаха 50 000. Аз съм взимал лихва с тия 3 години. Колко общо лихва всъщност взехте там да изборите? Еми некъде, може би над 8 000 лева за този период. И така до юни тази година, когато офисът затворил, Емил разбрал, че Дупнишката популярна каса е фалирала. Опитах се да се свържа по телефон, изключен. На адреса в Пловдив, където е седалището на сдружението, също няма никой. Идва писма и ние ги връщаме, понеже няма такава фирма тук. Писма от кого? От НАП. Тоест данъчните издирват фирмата? Да, вчера бяха тук. Не откриваме и собственика в апартамента му в Дупница. В районната прокуратура в града са внесени 38 жалби за сега, а Емил и другите ожилени са останали без стотинка. Взимам пенсия 295 лева. Съм на чиста нула. Целият ми живот съм спестявал по-малко, по-малко и мислех, нали, дойде ли падежа, тегля и просто с тия пари да изкарам колко ми остава да живея. Не съм отидел да пия някъде една лимонада. Се кътам, викам, Арина, ако има някоя година да поживеем, тия са да карам спокойно старини. Ако няма правосъдие, съм решил да взема една туба, отивам пред президентството и се паля и това е. Както разбрахте, въпросната Дупнишка популярна каса е фалирала. Собствениците са потънали в дън земя. Може да видите, че тук има една бележка, на която пише, че касата няма да работи до 15 септември. Всички тези хора са опитвали многократно да се свържат с собствениците, звъняли са по телефона, но телефоните са изключени. Но да кажем, всеки от вас първо кратко с колко пари всъщност е изгорял. Ами, моите родители, моята майка е изгоряла с 30 000 лева.
Чакайте първо да кажем сумите, за да стане ясно, че всъщност не са малко. Моите родители изгоряха с малко под 200 хиляди. Вие? Аз съм внуците 25 хиляди. 80 хиляди на дъщеря ми са. Над 50 хиляди нашите спестявани изгоряха. 7500. 55 хиляди евро. 7130 лева. 3 хиляди долара. Около 5 хиляди лева. Вие сте с една от най-големите суми? Да. 150 хиляди? Да. Вие? И аз имам 10 хиляди евро и към 15 хиляди лева. Внесени пари на части от работата на мен и на мъжа ми. Давали ли сте нещо, за да вложите тук пари? Не, всичко от спестявания, от заплати, от икономии, от почивки, от тем подобно. Колко време спестявате? Ами цял живот, който съм спестил, това е. Всичко е заминало? Да, тук, да. Вие казахте, че пенсията сте си влагали тук. Пенсия съвсем малко, но нашите спестявания са от продажба на наследствена къща и реституция. Вашите? Моите събирания, за да плата на внуците си, един ще е кандидат студент, други да му плата таксата за следващия семестър. И това е жена... моите пари. Това е жената всъщност с пенсията. На мен е пенсията. Тук е събирана за малък ремонт на апартамента да направя и да живея в него. А колко е вашата пенсия? Моята пенсия 220 лева. Кажете ми, защо се доверихте на тази въпросна духнишка популярна каса? Значи, аз се доверих на тази духнишка популярна каса, защото съм близка с Ивона. Казах, Ивона е жената на собственика. Ивона е жената на собственика. Аз не съм приятелка с нея, но тя е много лъчезарен човек. Аз и вярвах, изцяло и вярвах. Всички майсти и вярвах. Толкова и вярвах, че когато миналата година сестра ми дойде от Америка и си изтегли спестяванията, аз убедих майка ми, че това е глупаво. Нещо повече дори. Имам един случай от месец май, който просто не мога да го избия от главата си. Месец май аз трябваше да осчетоводя един от влоговете. Този влог е на мое име, но и на дъщеря ми. Аз донесах тук бележките, тя ми ги осчетоводи и аз ги отнесах от дома. Часът беше 16. Видях, че е сгрешила. Обадих и се много любезна и аз и тя. Тя ми каза, да, случват се грешки, нормално, случват се грешки и аз и донесах. И казах, погледни Ивона, 17 часа беше, погледни Ивона, това бележките е сгрешена. Са били, да. Не, бележките бяха неправилно осчетоводени, защото е за 2 години. Нека да кажем обаче... Но искам да кажа, че тя, направихме осчетоводяването, тя каза, много съм изморена, часът е 5:15, а ще си отида, ти ще минеш утре да си ги вземеш. Окей, добре, ще мина. От тогава тя е в болнични, затворена и до днес, ако погледнете в моя телефон. Аз нямате документ. Нямам документ, аз и се моля всеки ден, всеки божи ден за... Срещала съм се и с сина и добре, съм ги молила. Сега всички вас ви е изкушила високата лихва. В момента виждаме, че тя е 9%. Да, е най-малката. Най-малката, да. Аз съм започнал до 18, 11, 12, 14. Аз съм член над 10 години. Така че, освен това, тя е... Да, ама не ви ли усъмни? Това е някаква невероятна лихва. Така. Вижте какво. Така... Аз лично на въпроса, когато я попитах, има ли опасност, като всяко една институция финансова, да пропадне при някаква обстоятелство? Тя беше толкова така самоуверена. Тия па хората не разбраха, че нашата кооперация може да загуби само тогава, когато падне инфлацията. И по закона за кооперация действително е право. Не може да се похарчи 1 лев от кооперацията, без да се знае от Общо народно събрание, от събранието на кооперацията или до управителя. 1 лев не може да се похарчи. Вие при каква лихва сключихте, подписахте? На първия ни договор беше при 14%, мисля, че беше. Много убедително ни казаха, че това са пари, с които се работи и заради това може да си позволи касата да даде такава лихва. И че до 100 хиляди лева... И усъмнили сте се, ми казахте преди малко. Да, да. Въпреки всичко? И въпреки всичко, те ни увещаваха, че парите са до 100 хиляди лева са сигурни. Ама как се доверявате на... Искам да кажа в момента това, че банката е затворена.
Проверила съм по търговския закон. Тя е от 16 юли. Така обявена е в несъстоятелност. Така, но въпреки това... Собствениците къде са? Какво се случва с тях? Близнаков и жена му, нали така? Крият се. Но искам да кажа това, че една от служителките, единствената, беше моя родителка. Тя в момента работи на площада в техен офис, който продължава да събира бързите кредити, които те са раздали. Те имат какво заложни къщи? Имат заложни къщи и имат Easypaint бюро. И там, в това Easypaint бюро, ако отидете и сега, ще видите тази жена, която телефонира и си събира кредитите, дадени от тези, от тази институция. Имат ли гръб тук някъде тези хора? Някой пази ли ги? Вие ми казахте нещо интересно също. Значи, аз се обръщам най-вече към отговорните институции. Писала съм до абсолютно всички, защото в Дупница града ни е малък. Моите родители са внесли тук парите и в момента, в който пуснахме жалба към районна прокуратура Дупница, образувано дело. По това дело нямаше над един месец развитие. Именно заради това е писано и до главния прокурор, до министър-председател, до БНБ, до НАП и до всички отговорни институции. Откъдето Мислите ли, че някой ги пази тези? Да, мисля, защото... Кой ги пази? Защото искам да се направи проверка в Дупница, прокуратурата, как работи и защо от 11 април до сега все още не е направил... няма никакво развитие по цялата ситуация. На 11 април е постъпила първата жалба в прокуратурата. Има 38 до момента. Полицията прави проверка, но се е наложило да бъде направена втора допълнителна проверка, която днеска трябва да приключи и да се предаде до прокуратурата. Така. Но вие всички държите това да се отнесе към главната прокуратура. Да, ние всички държиме това да се отнесе към главна прокуратура. Не вярвате ли на вашето? Не вярваме. Защото? И сега ще видите. Това е наш малък град. Ние всички, както казва Бойко Борисов, сме по-точно друг политик, сме братовчеди. Всичките. Факта, че тя ми е позната и е любезна и към мен, и към нея, към всички, да. Това означава, че тук не може да се направи това нещо. Само си помислете. Аз не знам кога лихвата е била 18, но при такива лихви, минавайки икономическа полиция, минавайки прокурори, те като виждат как реагира? Години наред функционира. Да, функционира. Никога не е била толкова голяма лихвата. Според мен това е сега е голяма. Не, каса така. Да, разбира се. Да, ние и казваме банка тук в града. Искате да кажете, че от тук са минавали прокурори? Разбира се, минавали са всеки. И никой никога нищо не е направил и не му е направил впечатление. Е, има НАП, има какви ли не още. Добре, аз се надявам сега... Разбрахме всички за какви крупни са ми става въпрос. Надявам се сега вече на някой от главната прокуратура може би да му направи впечатление, да се направи една качествена проверка и на този човек да му се търси все пак отговорност. Благодарим те, Вероника Димитрова. По зрителски сигнал отиде при тези хора. Ние тепърва ще продължим любопитството си по тази тема, за да разберем кои институции, кои регулатори са имали възможност да помогнат на хората. Сигурно част от зрителите ще кажат, то при тая лихва са си виновни и саочни тия хора, но пък има и другата гледна точка, когато нещо функционира. Цял град го наричал банка. Публични са били рекламите за тези лихви. Дали наистина всички регулатори, всички институции, които се издържат и от данъците, включително и на измамените, не би следвало навременно да се усъмнят и да това нещо е подлежи на някакъв контрол.